В желанието си да пренасочат мислите на нежния пол от консерви към любов, при вечер мъжете подготвиха еротична изненада. Давай, чакай да се свири музиката. She's got the jacked! Maak hem de pils! Iemand doet het, kom maar! Аз сега ще се облека пиджи. She knew she could get ya. She played him fast. She played him hard. She could close her eyes. Страстите се разгорещиха бързо и започна представлението. Те какво си мисля, че вие тук 2 седмици си загорели за мъж и дайте сега тук да им вземете патите, да? Точно също се получи. Те тук са умрели. Извинявам се пред камерата за такова, дайте да им покажем. Извинявам се. Ама кой е най-умрелата? Те вижте ли вярват, че една жена може да издържи без секс? Най-умрелата, виж как е бляска. Най-умрелата за те. Един месец. Манол се почувства засенчен. Али, ти поне малко подкрепа, така че нещо ви пада. Не ме влече пилец. Не?